По стирата се срещнали старшина и магаре. Магарето попитало: ти какъв си, бе? Старшината видял, че няма никой и казал: аз съм полковник. А ти какъв си? Магарето също видяло, че няма никой и казало: аз съм кон. Знаеш ли, че италианката вярва, че един мъж я обича, ако е способен заради нея на престъпление? Така ли? А пък англичанката, чакай, че се обърках вече, а пък англичанката вярва, че любовникът я обича, ако е способен на лудост заради нея. Французойката вярва, че ако е способен на глупост заради нея. А българката вярва, че любовникът я обича, ако въобще е способен. Един негър се напил и се подпрял на една палма. Тогава покрай него минал един пиян бял. И му казал: абе, ти вкъщи ли искаш да се пребереш? Негъра казал: да. Еми, дай тогава да те повдигна. Какво ме стрелка с поглед? Еми, като нямам пистолет. Вчера в парламента един депутат беше събрал парламентарната група около себе си и им разказва. Казва им така: сложих едновременно на 3 мъже рога. Те го питате: как така на 3 мъже едновременно? Викат: вчера цяла вечер бях с жена си, никъде не съм излизал. Един младеж влязъл в аптеката и помолил аптекарката: моля ви, спешно ми трябва лекарство, непрестанно искам да правя любов. Какво ще ми предложите? 2000 лева на месец, подслон и квартира. Класическа ситуация. Прибира се мъжът вкъщи, жена му в леглото с мъж. Обаче не какъв да е, а някакъв долен, мръсен клошар. Тай, уличница, така как не те срам, бе. И то не с кого де. И си легнала с някакъв клошар. И жена му вика: чакай, бе. Звънна човека на вратата и казва: бихте ли ми дали само това, което господина вече не употребява? Как доживяхте до 104 години? Още на млади години се зарекох: каквото и да става, ще продължавам да си живея. Баба Яга хванала един хубав млад мъж и му казала: виж какво, ще ти задам една гатенка. Ако познаеш, ще ме имаш. Ако не познаеш, ще те ям. Гледнал младежа, погледнал и решил: по-добре да ме яде. Кажи сега, какво е това? Мъничко, зеленичко, квака, живее в блатото, започва с Ж, завършва на А. Крава! Ех ти, палавник такъв, как позна? Срещнали се два сопола и единия казал: какво правиш? А другия казал: развличам се. Прибирам се една вечер, мъжа ми насреща. Що закъсня толкова? Какво да направи? Изнасилиха ме. Ами, влез в банята и изяш един лимон. На следващата вечер, що закъсня толкова? Изнасилиха ме. Ами, влез в банята и изяш 2 лимона. Трета вечер, що закъсня толкова? Ами, изнасилиха ме. Влез в банята и изяш 3 лимона. Добре де, за банята разбирам, ама що да ям лимони? Щото не мога да ти гледам доволната физиономия.